Бонжур! Днес ще направим френски макарони. Нещо, което си мислех, че е страшна изгъзица и не би ми харесало, а сега не мога да повярвам, че ги откривам на дърти години. Как ги открих ли? Благодаря, че попитахте. Един колега в офиса си беше купил и той не можа да яде от тях. Намерих ги в хладилника в офиса, така че не знам кой е, но благодаря не знаем, колега. Това видео е за теб. Започваме като в купа отделим белтъците и ги оставим в хладилник без капак да се състарят. Няколко дни по-късно ги разбиваме с малко сол и с помощта на миксер на пяна. Към тях добавяме захар и бъркаме, докато не започнат да се оформят твърди връхчета, когато извадим миксера от купата. Готовият меренг можем да отцветим с гел бои или с някой естествен сухоцветител. В моя случай какао. Не използвайте бои на водна основа, за да не ви се напукат черупките. В кухненски робот смесваме захарта и бадемовото брашно и пресяваме 2 пъти. Добавяме брашното към белтъците и бъркаме. По начина, показан във видеото, за да втечним сместа. Много е важно да не пребием сместа, защото след течното състояние отново идва твърдо. Как разбираме, че е готова сместа, можем да нарисуваме осмица в купата с тестото. Когато това се случи, прехвърляме в пош, правим малки кръгчета и оставяме сместа да съхне пред печката, като периодично въртим тавата. Когато можем да прокараме пръст по капачето без да лепне нищо, вкарваме във фурната и печем на затворена врата. След като се надигнат, открехваме фурната и печем докато не спрат да се клатят при допир отгоре и започнат да се отлепят от хартията сами. За крема смесваме равни количества крема, сирене и масло, добавяме малко сладко по избор и бъркаме до получаване на хомогенна смес. Крема прехвърляме в пош и намазваме с него студените черупки.